Здравейте! В днешното видео ще говорим за HIIT тренировките или за така наречените високоинтензивни интервални тренировки. Вместо да повтарям това, което се върти из интернет, ще се опра на реални научни данни. До края на видеото ще разберете дали HIIT тренировките наистина горят повече мазнини, дали са по-добри от стандартното кардио и ще разбия някои от най-разпространените митове. Нека започваме. Какво са HIIT тренировките и как действат? HIIT тренировките не са просто спринт. Въпреки, че рекламите ни показват сравнение между културист с огромни крака и маратонец с слаби крака, реалността е друга. HIIT тренировките, които се използват в фитнеса, са по-скоро нещо като това, което правят футболистите. Тоест многократни спринтове с кратка почивка. Да, HIIT тренировките са интензивни и изискват усилие, не казвам, че са лесни, но това не значи, че ще ви направят по-силни, по-релефни или по-мускулисти. Нека погледнем детайлите. Горите ли повече мазнини с HIIT тренировките? HIIT тренировките може да изглеждат като бърз начин за горене на мазнини. Проблемът обаче е, че в действителност разликата в загубата на мазнини между HIIT тренировките и стандартното кардио е минимална. Повечето изследвания показват, че нито една от двете форми на кардио не водят до значително покачване на мускулна маса, ако изключим начинаещите. HIIT тренировките горят по-малко калории от нискоинтензивното кардио, защото не могат да се правят по-продължително време, както кардиото. Митът, че колкото повече се потите, толкова повече калории сте изгорили. По този просто начин тялото да се охлажда, не е показател за изгорени калории. Може да се потите обилно и в сауна, без да сте изгорели почти никакви калории. HIIT тренировките ви карат да се потите, но това не значи, че са по-ефективни от една нормална разходка. Потите се, защото тялото ви се опитва да свали температурата, а не защото горите повече мазнини. Митът, че HIIT тренировките са подходящи за изчистване на подкожни мазнини. HIIT тренировките не топят мазнини по магически начин. Да, потите се и се натоварвате, но мазнините изчезват само при калориен дефицит. Независимо дали сте правили HIIT тренировка, разхождали сте се в парка или сте тренирали с тежести. Пречат ли HIIT тренировките на мускулният растеж? Да, пречат и то осезаемо. HIIT тренировките активират адаптивни процеси за издръжливост, които потискат адаптивните процеси за мускулен растеж. Когато съчетаете HIIT тренировки с тренировки с тежести, ефектът върху силата и мускулната маса спада драстично. В едно изследване група мъже правят само силова тренировка и са покачили над 17% мускулна маса. В същото изследване друга група мъже изпълнява същата силова програма, но към нея добавят и HIIT тренировки. Като резултат, втората група няма абсолютно никакъв прогрес, нито в мускулната маса, нито в силата. Ако сте напреднали и искате мускулен растеж, HIIT тренировките няма да ви помогнат, а само ще ви навредят на прогрес. HIIT тренировките срещу нискоинтензивното кардио. Кое да изберете? HIIT тренировките ви спестяват време, но от тях се възстановявате по-трудно. Повечето хора ги намират за по-неприятни и по-трудни за придържане в дългосрочен план. А при жените HIIT тренировките дават дори по-слаби резултати, по-малък прогрес, по-лошо възстановяване и дори по-малко мускулна адаптация. Нискоинтензивното кардио е по-лесно за придържане в дългосрочен план, защото не пречи толкова много на възстановяването и по-лесно се съчетава с силовата тренировка. И най-важното, може да изгорите повече калории, защото можете да го правите по-дълго. Ако въпреки всичко изберете HIIT тренировката, ето как да минимизирате вредата. Първо, не я правете преди тренировката си с тежести, така само ще си саботирате резултатите. Второ, не смесвайте HIIT тренировка и тренировка с тежест. Дайте си 6 часа между двете, а най-добре направо ги правете в различни дни. Трето, намалете честотата и обема до веднъж седмично. Това е предостатъчно за повечето хора. Заключение. HIIT тренировките не са магическо решение за отслабване. Те не са по-добри от нискоинтензивното кардио. И със сигурност не са подходящи за всички, особено ако ви е приоритет мускулната маса, силата или дългосрочните резултати. А ако искате да изглеждате като спринтьор, тренирайте като спринтьор, а това значи кратки, експлозивни усилия и много силови тренировки с тежести. HIIT тренировките може да са инструмент. Използвайте ги умно или най-добре изобщо не ги използвайте. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала. И ако имате въпроси, не забравяйте да ги оставите в коментарите. Благодаря ви за гледането и до следващото видео.